Вие гледате Хрътките, аз съм Миролюба Бенатова, следва една история за находчивост, проби в системата и последствията за всички нас. През декември миналата година полицията в Шумен съобщи, че двама българи са арестувани за източване на социални помощи от държава в Европейския съюз. В домовете на мъжете били намерени десетки дебитни карти с пин-кодовете към тях и списъци с имена. Малка част от картите били на задържаните. Останалите се водели на неграмотни роми от шуменските села, които били използвани за параван. Как български роми успяха да пробият холандската социална система, вижте разследването, което направихме с оператора Добромир Иванов, монтажа на Ивайло Богатев. Цялото село там, в Холандия. Бедни хора, в някои от случаите и неграмотни. То не сме само тук, да кажем, Ивански, Салмано и Шумен. Не сме само ни. Доста път съм ви дай въпроса, като чуят съм от България, защо не говорят турски език. Секой от нас има своя звезда. От няколко години роми от Шуменско организират масово регистриране на населените си в различни холандски общини. Има схема за социални помощи, които се изплащат в Холандия. Закарват се определени хора с микробус в Холандия. Там се регистрират на постоянен адрес. Може би са разработили някаква схема, която според мен няма как да стане без участие и на местната власт. Субсидии за наем, субсидии за здравна осигуровка, субсидии за че някой ти гледа детето след работа и субсидии за детска градина, която е скъпа. И всичко това прави много пари. Да. Чувал съм за варианти до 25 000 на година, които данъчните връщат много определени хора. И за тази схема съм и чувал. Тя е свързана с какви хора? С роми определено, да. Когато новодошлия бъде одобрен, може да получи така наречените субсидии, които се изплащат на местно ниво. Това са суми около 600 евро месечно, които са за половината от найема и здравните осигуровки. За да бъде отпусната сумата, някой е декларирал, че е платил и найем, и здравни осигуровки, и че е затруднен финансово. През декември миналата година в шуменското село Ивански за кратко са задържани двама организатори на схеми за регистриране на роми в Холандия. Организаторите, също роми, които говорят турски, събирали дебитните карти с отпуснатите пари, давали по 500 или 1000 евро на неграмотния регистриран и го изпращали обратно в България. Схемата била доброволна. Приблизително 5-6 хиляди на година. Някой в някой момент разбира, че това не е. Не е сумата, за която реално трябва да получи. Просто може да си ги иска всичките. След като един от зарибените се оплаква, че вместо 3600 евро е взел 500, започва разплитането на схемата, действала няколко години. Това е домът на Асен Зарков. За него се знае, че дава по 1000 евро на човек плюс пътните. В дома на Асен са намерени над 10 карти. Когато търси Асен, близките му ни казват, че е в Германия. След дълги преговори, жена му се съгласява да ни разкаже тяхната гледна точка. Те имат право да ти правят социално подпомагане за къща. Ако къщата ти струва 600 евро наема, 300 евро ти дават ти, 300 евро внасяш ти. Цяла България, цял свят се регистрира и получава такива помощи. Българи, румънци, поляци, турци... Вие кога се светнахте? Явно българите май не са първи. 2010-та, 2011-та даже светнахме, но преди това хората са си го правили това нещо. Вас ви обвиняват, че сте водили хора там да се регистрират и след това сте живяли с техните помощи от техните... Аз на сила никого не съм водила. Те сами са идвали тук и са се молили да ги караме. Колко пари получаваха те? Ако получават 2000 лева, 1000 лева за тях, 1000 лева... за нас. Това е. В махалата на Ивански бързо намираме хора, пътували и върнали се от Холандия по схемата на Асен. Факт, сред тях няма недоволни. Балкомата, като кажеш, всичките ме знаят.
Аз съм доволен, аз съм си взимал парите. Ядах, пих си, живях и пак ще ходя в Холандия. Подпълвам документите, къде живея, ще се остана в Холандия да работя. Да, ти предварителни пари за квартира, да се поддържаш. Той е позор, този човек, който ме е закарал, не е дошъл да ме хване под мишницата и да ме закара там. Или да ми затвори щата. Аз по-добро съм тръгнал, съм отишъл. Каквото ми обещал, съм си го направил, ето и си купих къща. 1000 евро ми дадаха, ядене ми дадаха, пиене ми дадаха, всичко ми дадаха. Иди мой познат. Малиен или другия? Аз е. Ето, е май от добрите. А, така. Това ли съм човека да бъде жив и здрав? Той ако не беше, аз още ще да бъда по пътищата. Другият, който според разследващите води хора в Холандия, регистрира ги и взима техните помощи, е Алиен Димитров. Той дава удвойно по-малко от Асен – 500 евро на човек. Действа от 3 години, казват местните хора. Обещавам социални помощи или нещо да греха в местното, пък им взима парите и после хората ми идват бележки да върнат пари, пък те де-факто не са взели пари. Чухме от хората. Всички правят, цялата мала правят такива неща и заради той. Ами то ни получихме такова с решение. Ще вземем, например, 3600 евро и за него другите пари, другата карта. Само, че той е смисъл, той е сменил банковите сметки, прехвърли парите си върху него и даде ни празните карти. 4000 евро имаше в неговата карта, пък не сме видяли толкова с пари в нас. Карахме се, да. Сбихме се там, ударил ме на посилство. Кара, вика, не дей да изотиваш да каеш на полицията там, да не ме задържат и т.н. Този човек от село Ивански е причината у нас да се чуе за измамите. Той дойде при нас, Алия. Той ми предложи едната карта да е за него, едната е за нас. Обаче той явно е взимал двете карти. Ние бяхме много народ. Около 25 човека бяхме само това село. Въобще имаше в него 60 карти. Той ми взима парите. Колко ти взе? 19 890 евро. За 2011 и за 2012. Два пъти съм взимал по 250 евро и спряха. Това са картите с помощ. И на жената, да. И от тая карта са издръпнати 19 890 евро. А разпечатките ми ги, ето ги, дето съм ги изкарал. Докато екипа ни е в Ивански, Алиен си е вкъщи. Търсим го за разговор, но няколко пъти успяваме да говорим само с дъщеря му и сестра му. Всичко е по съгласие на хората, всичките имат, няма човек, който да няма. Ма питайте и Румъния, цялата държава, имат социални помощи. Мароканците, абе просто няма човек, вие сега ли чувате за това нещо? Всичките, които ги познавам. Са ходили в Холандия, всички си направили регистрация. На един човек му се водят, че трябва да връща някакви пари. Еми, на когато се водят, ще ги върне. Нали, идват тук вкъщи да се молят, ще ти дадем едната карта, едната за мен. И така, да ме водиш до там, да ме регистрираш. Двама души, мъж и жена, ако сме, едната карта става за тебе, едната за мен. И тъй им прави. Тези, които се оплакват, казват, че по принцип да, така са се разбрали, само че в тях остава карта, която е празна. Ами това вече дето е празна, другата дали е пълна? Но това не променя факта, че той все пак взима техните карти и парите, които са вътре. На сила никого не е накарал да ги дава в... да са в него тези карти. Без доказателство не бива да говорят. Нека да си има този, който мисли, че има пари, пък баща ми ги е взел, да си има разпечатка, че са изтеглени, да има доказателство и тогава да говори. Не съм ли права? Защо ти да се оплачеш? Ами, защото не съм взимал нищо, идват ми писма, които трябва да върна пари. Аз не знам по холандски да чета, че да знам какви документи са. Той ни даваше и ние се подписвахме. И то на адреси идват картите. На квартира? В Дордрехт. Дордрехт е град с население от 120 000 души и се намира близо до града с най-голямото пристанище в Европа – Ротердам. За да получат субсидия, нашите герои от махалата са показали договор за найем и постоянен адрес. Или някой го е направил вместо тях. Те само са присъствали и са подписали където трябва. Организаторът осигурява реален собственик на имот, който декларира, че човека наистина ще живее там.
Те са повечето турци там. В Долдрех се регистрирам и там в общината, но там в Долдрех, в Ротердам, чува някакъв турчин. Вика, чакайте във буса, чакаме ни във буса, нищо не знаем. Той взима документите, дето е регистрирал от общината, от Долдрех, връща се в Ротердам, прави документите, ни чакаме във буса, нищо не знаем. Ние се водим около 6-7 човека на къща, пък вътре живеят по 25 човека. Атанас и жена му Кръстинка, заедно с още десетина техни съселени, са регистрирани на този адрес в Дордрехт. Къщата е празна. Заговаряме един мъж, който влиза в съседната врата. Той не говори английски и казва, че на това място живеят само поляци. Друга съседка се оказва холандка. Питаме я дали познава българи. В тази къща има някои чужденци, но не знам от каква националност са. Тези, които живеят тук, се сменят. Понякога има семейство, понякога са други. Няма много впечатление от тях. Но съм виждала да си правят барбекю на балкона, дори и през зимата. И си мислих, че може би нямат кухня, а пък твърде много им харесва да си правят скара. Другият така наречен български адрес, на който ромите от шуменските села са регистрирани, е на улица в Дордрехт, където се говори предимно турски. Отново няма никой. Съседка ни разказва с помощта на своя приятелка, която превежда от турски, че преди имало българи, но живяли тук за кратко. Аз откакто се помня, Холандия взимаме тези субсидии и никой не те е разбрал, никой не те е подгонял защо ги взимаш и как си ги харчиш. Евгений живее в Холандия от 13 години и е сред единиците получили разрешение за работа със статут на холандец. Той разказва. Доста пъти съм ми дали въпроси, като чуят съм от България, защо не говори турски език. Образът е, да, че ние сме турско говорящи. Тук чисти българи, които сме около 10%. Тъй не знаят тук, български турци. Защото повечето ние бягаме покрай турците. Кой може да ти даде работа? Турчина. Къде, пак при турчина отиваш. И кажеш, със извинение, мамка му стара турска, ама пак при тях отиваш да работиш, няма как. Защото при тях е хляба. Много рядко тук хора да работят с холандци, много рядко. И то на бяло, с документ, много рядко, повечето на черно карат. Адреса, без който регистрация и субсидии са невъзможни, струва пари. Значи аз почна да правя бизнес адрес, примерно човек може да имам на месец само да му дам моя адрес, 150 евро. Ще намеря 10 човека, ще ги регистрирам на моето име. Еги 10, 150 евро на човек. Защо да работи? От 50 до 150 евро е един адрес, на който ти дават един контракт, ще ползваш една стая и отиваш и се записваш. Да, това правят. Да, наистина така е. Така е, но и това, че всеки се затваря очите, всеки знае как системата. Всичко това все пак са хора в холандските тук данъчни полиции. Те знаят. Това става, но просто затварят по няколко очите. Но вече и самите и властите за общини се усетиха за този вариант и тръгват на проверки. Идвали са наистина на проверки, аз съм хорал да помагам така да превеждам, за какво идват, че в този адрес, то примерно от 2-3 месеца са взели къщата, но на този адрес имат 20 човека записани. Но това вече късно са се усетили, има хора, които са забогатели. Да, така е. Това ставаше дори и в нелегално време. Аз, когато живех с тази квартира с 25 човека, собственика идваше, не знаеше имената, но скица в стаята. 4 легла и да, с скица. И този човек имаше, ако може да е слух, но казва, че около 20 такива квартири. И в интерес на истината, едната квартира е на 50 метра от полицията и когато бяха екстрадациите, почти всички живееха българи, беше последната квартира, която действително с полицията удари. Може би, действително, си тук си има някаква корупция. В следващото предаване очаквайте с какви други схеми български роми пробиват холандската система. Взимат хора, които са хванати от пътя, деца вика България от селата, карат и тук отварят им разни фирми на тяхно име и с тези фирми теглят разни кредити и в един момент те изчезват, а този, на който отворена фирмата, има от някакъв кредит примерно 100 000 евро и не знае откъде сте пари, как да ги връщат. 40 000 евро. Ами той ги дължи. Не съм вземала една стотинка. За официалното лице на просията. За незабележимите българи, които работят истински. Аз работя на бяло,
имам документи. Чувствам се като малцинство. И гледната точка на холандски политици и социолози за родните имигранти. В миналото предаване ви показахме схема за източване на социални помощи в Холандия, разкрита от шуменската полиция през декември. Бедни и неграмотни роми се регистрират фиктивно в различни общини в Холандия. Получават одобрение за субсидии, прибират се в България, а организатора на схемата харчи парите на всички. Преди месец за същата измама и в същия град в Холандия арестуван 52-годишен мъж. Според холандските разследващи, той е злоупотребил с помощи за наем и здравни застраховки в размер от 289 000 евро. Днес с оператора Добромир Иванов ще ви разкажем и за други схеми. Ще видите и как се чувстват българите, които живеят и работят по правилата в Холандия. За кашоните чакаме от социалните. Едните са олио, брашно, захар, конфитюри и много още други неща. Супер! В село Ивански повечето хора се издържат от помощи. Взимат стриктно всичко, което им се дава в България. Повечето от тях обаче вече познават добре социалните привилегии, които предлагат по-развити европейски държави, като Холандия и Германия, например. И така цели български села, предимно с ромско и турско население, мигрират на север. В Холандия. Там повече отиват, защото там има работа. Доста от ромите ходят в Холандия и то най-вече като музиканти. Покрай схемата с регистрацията и източването на субсидии за найем и здравни осигуровки, Холандия предлага и варианти за легална просия, от които родните роми се възползват. Някои от миналите по веригата разказват. Цялото село с акордеон се занимава в Холандия. Аз не съм талантлив, а остивам да печеля някой лев. Ами аз по принцип прося. Не да отивам тъй по заведение да свиря, а отивам някой супер там, супермаркет, сядам. И почвам да свире. То има и вестникари, де продават вестници. Купуваш ги там по 70 цента, даваш ги на 1,50. Абе ходят да свирят, вестници продават. Работих, свирих там, музикант съм, певец съм. С акордеон, да. Докато екипа ни е в Холандия, там зимата е изгонила от улицата повечето мними музиканти и вестникари. Студът отказва само най-сериозните, които наистина могат да свирят. Според правилата, уличните музиканти имат право да свират по половин час на едно място. Аз пристигнах на 3 март 2000-та година в Утрех. Значи тук като дойдох започнах с минус 3. Език нямах, пари нямам. Познати приятели и квартира нямам. Значи минус 3 започваш. Докато се възстановя, минаха вече 13 години. Рядко излизам, защото съм в танцов ансамбъл, театър работа. Си минал през улиц? Минал съм. Даже ми е приятно да се срещна с колегите си и да свиря пак на улицата. Докато стигна до това ниво, значи съм преживял много. Спал съм в туалетните, спал съм на гробищата, навсякъде. Докато стигна до това положение. Дойдох тук поради, защото имам дъщери. Просто да не проститутират, да не тръгнат по лоши пътища, затова съм тук. Постигна ли я тази? Постигнах я, дъщерите ми се омъжиха, вече имам и внуци. От редовни хора, работници, станахме просеци да просим по улиците да свирим тук, да се унижаваме. Полица или било, глоби или разправи, отнемане на работа в България. Те и тук ни наискат, обаче. Нещото, то никъде не нещо. Щем търпим, няма начин. Е, то е пожелание, никой не ви кара. Така да е моето момиче, ама има нещо друго. Ако сме в България, то желание няма да го имаме никъде. Ако имат работа, никъде няма да вземем нищо. Имат ли работа? Тук поне има, нямат, гонят на... Днеска се ще вземеш за храната. Те са здраво, имам голен син, който взима стипендия, който не му... само лекарствата не му да си купи.
сутрин в 6 часа ставам, отивам на един стацион, на една гара да свиря. До 10 там свиря, отивам в квартирата да се топля и се тогава пак. Свириш 2 минути, не може кларнета му, чутилка отдолу. Ма няма как. Трипере е така, обаче се свири, няма. Значи и ни пишат актови и постави и 70-80 евро актови плащане. Що не си изкарвате разрешителни да можете да... Така. Моя колега имаше и разрешително. Да. Какво защото? Беше на гарата да свири. Идва полицай и му взима. Единия издава, другия не взема. Ти имаш? Да. Ама за какво го имам? Гледа го, вика тук забранено, тук забранено, тук забранено, тук забранено. Къде мога да свиря? Никъде не пише. Просто хората са добри, холандци са добри, обаче полицаите не са добри. Дай шест. Хайде, хайде, гледай. Ето, виж, на сила ни, на никого не вземаме. Ако хвърли, хвърля. На никой не. Те пишат в това, че ние просим. Къде просим? Ние просим ли? Ето, виждате вие сами. Слагаме чай, ако хвърля, ако не хвърли, жив здрав да е. Еми, имало случай, 1500 евро са ми давали. Индиец човек. Харесва ли музиката, давали. Айде, 10 евро. А има ли много такива, които идват само с акордеон, ама не могат да свирят? Те са само румънки, които изобщо не могат да свирят, идват с чупени акордеони, такива скъсани, само дърпат. Нищо друго. То не е за свиренето. Ти заставаш там като просяк. Да не е така, ами да е така. Хората ти съжаляват и дават 1 евро, 50 евро, 20 цента и така. И един вестник за хляб. И ти да минаваш да ми дадеш пари. Как е? Добър ден, искате ли вестник? Добър ден, хуй ми дах. Аз ще бъли в ен газете. Така наречените вестникари застават пред супермаркети и предлагат вестник, издаден специално за тази цел, да бъде параван за просия. Стефан, който е в Хага от 2000-та година, разказва, че местата са парцелирани. Тук има доста магазини, но е трудно да намериш такъв магазин, понеже има други хора. Трябва или да се договориш, или да се сбиеш, или да се скараш и да вземеш място. От познат човек взех вестници, без да ги купувам и отидах на един такъв магазин. И застанах, продадах, ако не се лъжа, няколко вестника, но просто не можах да издържа по проста причина, че това за мен е жива просия, за да подадеш ръка за някаква си милостиня. И ако за Стефан, който днес вече работи в софтуерна фирма, просията е била неприемлива, то много други я наричат работа. Този мъж от България никак не се радва да чуе, че от неговата така наречена работа се интересува журналистически екип. Аз съм 7 години, тук съм 4 години на този мъж. Има ли смисъл? Има, щом стоя, работа, студено. Гордо, по колко успявате да изкарате на ден? Достатъчно. За да ви достатъч. Добре. Достатъчно. Аз съм се завършил курс. Имам си сертификат. Курс за език? Не, за вестник. Какъв е курс? Какъв? Какво трябва да знаеш, за да продаваш вестници? Завършваш курс? Ето, знахте много. Ама не интересно ми е наистина, смисъл. Ама сега не е момент. Ако дойдете утре, по-подробно всичко ще ви обясна. Ето го списанието. Имам и... Колко го взимаш? На 1,35 го купуваме и на 2 евро го даваме. А румънците отиват, вземат хора от там и идва с този човек, говорят, който дава тия списания. Значи на месец той се взема на човек по 200 евро, значи 100 човека, той са 20 хиляди, той ни изтърва. Аз като виждам навсякъде румънци има. Никак не са дружелюбни, откровено просещите български ромки, които откриваме на централна улица в Хага. Ти ми правиш интервю, бегайте тук. И баш ме един намери да правиш интервю. А що не? И не искам. Що? Така не искам. Седнала си тук на улицата да просиш, очевидно не те е срам.
не искам да мога още телевизора. Това е незаконно да просиш тук. Звънят ли за полицията или не? Е, аз да си намеря работа, няма да седа тук. Ами ти като седиш тук, как ще си намериш работа? Е, къде да ходя да търси? Кажи ми ги, завидима на някаква работа. Как си стигнала до Хага, очевидно се ориентираш. Ти полиция ли си? Не, журналист съм. Аз мисля, че си полиция. Хайде, махай се от тук, моля ти се. Махай се. Защото не искам да ме разпитваш, не си полиция. Харесва ли ти да си лицето на България в Холандия? Моля ви се, махайте се. Хайде, чезвайте. Хайде, тръгваме сега. Не сядайте, снихайте тук, хайде. Русията създава реални проблеми на българите, които живеят и работят честно в Холандия. Защото холандците приемат мургавите жени, протегнали ръка за милостиня, за истинското лице на България. Но има и други, не толкова видими проблеми. Стотици български турци и роми са замесени в схеми за данъчни и кредитни измами в Холандия. Вижте повече. За да може да работят в Холандия, българите трябва да имат фирми. Водят се самонети и така се осъществява дейността им. Чрез тези фирми стават и част от измамите. Евгений, който има разрешително за работа и е със статут на холандец, разказва. Взимат хора, които са няма добро образование, които са хванати от пътя, де са вика България от селата. Карат и тук отварят им разни фирми на тяхно име и с тези фирми теглят разни кредити, взимат заеми и в един момент те изчезват, а този, на който отворена фирмата, остава в обрано лозе, не знае какво да прави, има от някъде кредит примерно 100 000 евро и не знае откъде сте пари, как да ги връща. Нашия герой, за който ви разказахме, че взел 500 евро за да се регистрира, а организатор на схема взел неговите няколко хиляди евро помощи, изведнъж получил писмо от холандските данъчни, че имат да връща много пари. Той дойде при нас, Ариан. Той се казва Ад Димитров и аз се казвам Ад Димитров. Ми владееше документите, всичките той. Моите и на жената. Колко пари дължиш според това писмо? 40 000 евро. Трябва да връщаш? Да. Това се едно той ги дължи, така ли? Еми той ги дължи. Обаче... Не съм взимала една стотинка. Този мъж от Разград от години работи в Холандия като счетоводител. Признава, че обслужва предимно български турци, които попадат в турската система от контакти в Холандия и доверчиво подписват документи, които не разбират. Така стават собственици на фирми и длъжници на кредити и данъци. Клиенти, които са при нас предимно, те са страдали от други счетоводители, които са предимно турци, с години работят и живеят в Холандия. И преди това, че са злоупотребени с техните данни. И в такъв случай юристи не могат да им помагат. Защото закона казва, ако не разбираш формуляра, който е написан на холандски или на английски, не се подписва там. Холандските гледачи гледат доста скептично на българите, които прибират в Холандия. Напоследък данъчните доста натиснаха заради неплатени данъци. И ако се събира така доста висока сума, закрива фирмата и не се плаща нищо. В крайна сметка държавата обратно си иска парите. Но ако намери усреща човек, аз дори останах шокиран как може държава като Холандия ежемесечно да отпуска 1100 евро на самотна майка без така достоверен документ. Схемата е от България. Оттам тръгва. За да получи помощи, детето трябва да има документи, подготвени от България, като хронично болно. Записват ги на адрес, само престоем около месец-два. Връщат се обратно в България, а парите се получават от лицето, което ги води в Холандия и ги записал в общината. Готфрид Егберсен е професор по социология от университета Erasmus в Роттердам. По негови изчисления в Холандия живеят около 70 000 българи. Професор Егберсен смята, че българските емигранти не създават проблем на местната социална система. Според статистиката на емигрантите от Източна Европа, които кандидатстват за социално и здравно подпомагане, броя на българите е малък. Но може би тези хора са способни да измамят системата. Възможно е, но не е толкова лесно. Може да се каже, че тук в Холандия няма голям ромски проблем. Не е като във Франция или Белгия.
Повечето имигранти работят здраво и се опитват да намерят начин да печелят. Малко от тях са в криминалния бизнес. Ако говориш турски, имаш достъп до огромна мрежа от контакти в турската общност, особено в градовете като Хага и Ротердам. Също така турци наемат българи за всякаква работа. И защо? Защото са евтини и говорят турски. Тъй не знаят тук, български турци. Викаш, със извинение, мамка ме стара турска, ама пак при тях отидеш да работиш, няма как. Защото при тях е хляба. Ние чистите българи, които така се наричаме, тук сме много малко. Просто лицето на България е представено от нашите малцинства. А доста пъти са ми дай въпроса, като чуят съм от България, защо не говоря турски език. Образът е да, че ние сме турско говорящи. Тук преди два месеца в един магазин взема, съвсем случайно ми дърпа чантата. Тук се обърна, аз съм с дъщеря ми и си говорим на български. И казвам, нали, на дъщеря ми, бързо, бързо викам, дай да се обадим на полиция и чувам в един момент на български. Ай, стига ме, обадиш ли се, излезеш ли отвън, ще ти откъснем главата. Като социолог мога да кажа, мит е, че българите мамят системата и са престъпници. Пресилено е. Мисля, че повечето от тях са невидими и не правят проблем. Аз работя на бяло, имам документи, чувствам се като малцинство. Не съм расистка, но миналата година мисля, че беше. Се чуло, че много цигани са започнали в Амстердам да крадат това шахтите. Просто капаците. Да, капаците. Значи те се представят като българи, по този начин излагат държавата. А нас, истинските българи, много малко хора напознават. Този холандец е общински съветник от работническата партия. Разхождаме се в неговия квартал, където по думите му има много българи. Според местния политик, българите не създават проблеми. Има български семейства, които живеят на моята улица. Повечето мъже работят, децата ходят на училище, учат холандски. Най-общо, те не създават никакви проблеми в Ротердам. Заедно с холандски общински съветник случайно срещаме Рени от село Златна Нива, Шуменско. Тя и семейството и вече 12-та година са в Холандия. Не говорят езика, но имат магазин. Намираме се в квартал, в който живеят много български турци. В Ротердам са три магазина, които на никой не пречи. Просто така, просто си хем си кореспондираме, хем сме приятели. Покрай такива измамници и нормалните хора, които си с адреси, с това, и те пострадаха. Накараха на и нас ни да връщаме тези работи, които ги получахме помощи от самата това. Да речем, ако плащаш някаква квартира от 450 до 500, плащат ти, половината ти я признава държавата. Обаче пък нашите хора какво правят? Набират някого хора, събират един микровоз хора, правят им адресни фалшиви и така. Децата на съдържателите на магазина, както и други младежи от квартала, работят като доброволци към полицията. Те са, така се водят, подвижните камери на полицията. И за какво гледат? Ми, например, дали хвърлят бокук навънка. Ако хвърлят на правилни места, до коша го сложат, е неправилно. Работим с полицията заедно, всяка седмица четвъртък. Се разкарваме и гледаме как е положението в квартала, по полиците. Еми искаме да покажем, че България има и хубави хора. Не само да говорят, че сме лоши, се занимаваме с проституция и други работи, с кражби. Искаме да покажем, че българите могат и друго. Аз по принцип тази дума дискриминация не обичам. Ще кажа защо. Чуто е слушам от много мароканци, от много турци, дори и понякога говоря за местните. И нашинци, независимо от това каква ето, се почва да говоря за дискриминация. Чакай сега, каква дискриминация? Когато работиш на едно място и си съвестен, никой няма да дискриминира. За професор Хелга Девалк от Холандски институт по демография, българите в Холандия са неизследвана общност. Едва започваме да научаваме нещо за българската общност в Холандия. Това е наистина неизследвана все още група. Те са видими, но не и в проучванията. Хората ги виждат по улиците, в институциите, но не знаем много за тях. Устроил съм се тук, мисля дори да не се върна в България. Голямата инспирачка е той. Иначе България ще се върне. Не.
не е никакъв проблем, но просто още България не е подготвена за нас.